С пареща коприва, гореща манджа днес ще ври. Здравейте, скъпи мои приятели! С нетърпение искам да покажа най-новата си рецепта. Най-новата в канал в YouTube. Тя е много стара, от време оно. Идва от Пиринска Македония. Става дума за копривена манджа с яйца и сирене. Вкусотия, която със сигурност, който опита, повтаря по трето и всяка година иска онази манджа. Пиринската коприва. Набраната, много пареща, крехка коприва, доколкото е възможно, трябва да се попари, за да мога да я нарежа. Другия вариант. Слагате в кухненския робот и за секунди става накълцана, дори може да кажем перфектно. И докато чакам копривата да престои няколко минутки, колкото да се унищожат онези парещи и много полезни според мнозина, не знам будилчета ли са, ще накълцам пресен лук. Повечко стръкчета, ще стане и по-добре за манджата. В стила на здравословната ни стара българска кухня, такава манджа не се готви само с лук, готви си с чесън. Не намерих пресен чесън, но затова си имам стар. Винаги той е полезен. Нарязвам го на по-едри парченца. Ей така само стривам с ножа и след това много лесно стават филийки. Един от старите начини за задушаване на зеленчуци е, като ги поставя в студена вода, налея олио, загрявам и чакам да се задушат, докато се изпари водата. Тогава прибавям брашно и червен пипер. Една втора, да кажем, чайна чаша, около 50-60 мл водичка, буквално половин пръст. И повече олио. Може и зехтин. Защо не? Ей така. И така както течността е студена, слагам и лука и чесъна. Слагам капак и изчаквам за 5 минутки. Предполагам, водата ще изври. А през това време трябва да отседя копривата и да я наситня. Изплаквам няколко пъти със студена вода копривата, отсеждам я, не много, и сега ще я нарежа на дребно. Толкова много ястия има в националната кухня с коприва, които са позабравени, а пък някои не ги знаят. А да видим сега какво се случва и в тенджерата. Казах вече. Изчаквам водата да се изпари и както се казва, продуктите да останат на мазнина. Прекрасен аромат, много свежест, особено комбинацията от чесън и пресен лук е впечатляваща в нашата кухня. Съвсем малко остана като че ли от водичката да изври. И какво правим? За да е плътно ястието, слагам едновременно брашното и червения пипер. Започва да ухае прекрасно на червен пипер, на чесън, на лук и сега трябва да сложа копривата и да налея водичка. Ето така, трябва да имате една доста гъста смес. Намалявате огъня, може би на 2 или на 3, според 9 степенната скала на моя котлон. И чакаме 10 минутки, не повече. Копривата и сурова да се яде, все ще е добре. Но не всеки може. И аз не мога, да не кажа никой. Макар че в Англия имало състезание по надяждане на сурова коприва. Мисля, че 250 грама беше изял последния път шампиона. После не можа да каже какво го е накарало да направи това, но е разбираемо защо. И сега. Като се свари копривата след 10 минутки, следва най-лесното. Счукваме няколко яйчица, 2, 3, 4, колкото искате. В народната кухня няма точна бройка, колкото е снесла кокошката. И сирене. Една бучка. Но сол трябва да сложим още сега, въпреки сиренето. Затова слагам половината от традиционното количество. Половин чайна лъжичка. Останалото ще се доусоли от саламурното сирене. Ето това е нашето ядене. Плътно, с гъст сос. И така го оставяте да ври. Но на слаб огън, за да не прегори основата. Яйцата са 4 и сиренето около 200 грама. Вземам и слагам в яденето. По старата рецепта, която научих, сиренето се слага накрая. Обаче, аз реших да приложа принципа на мишмаш.
Слагам сиренето и го оставям да си ври, за да се смеси и да се стопи частично. Така става още по-вкусно. Ако искате го пазвайте, ако искате опитайте и другия вариант, да го сложите на финала. И така в тази къста манджа правя по едни кратерчета, лодчици или лодчки, както каза родовчанина, и във всяка една лодчка счупвам по едно яйчице. Чудно ядене! Красота! Мен поне тези неща ме радват. Бяло, зелено, червено. Червеното стана оранжево заради брашното, но пак има някаква символика в това ядене. И така чакате според това колко рохки искате яйцата да са. Аз ги оставям за 3 минути на слаб огън. Може и на една да ги извадите, ама са много течни. Ако искате и 10 минути ги варете, тогава ще бъдат твърдо сварени. За мен тънкостта е жълтъката се разтече върху яденето, като си гребна и си хапна. И най-добре е това да стане под капак, за да се получи истинското забулване и изготвяне на яйцата. Просто е прекрасно това ядене. Ще усетите истинската стара българска кухня, която е неповторима и уникална. Абсолютно мога да го заявя най-отговорно. Никакви тибон стекове, никакви махи-махи риби и други такива неща. Сега да си гребна и това яйчице, което тук се е позаболило. Ето го. Изглежда като желирано. Слагам го в чинийката. И в моята порция аз ще сложа стръкче девесил, което за мен е задължителната подправка за всяка копривена манджа. И така ще си почистя чинията, нищо че е домашно ядене, за да бъде красиво. И тук ще сложа от тази миризма, за да стане наистина прекрасна нашата творба. А сега дегустация и препоръка. Супер вкус, аз съм убеден, много пъти го правя това ядене, няма как да го сбъркам. Със затворено, че мога да го направя. Не човешко. Наистина. Аз ако не ми хареса, ще ви кажа. А и няма и да го показвам. Правя само наистина неща, които обичам. Но има хора, които не харесват копривата. Това е техен проблем. Не е мой. Аз обичам копривата и здравето от нашата природа. Надявам се и вие да го харесвате и да споделяте моите вкусове и ценности. Скъпи приятели, горещо препоръчвам тази манджа още сега, докато не е подивяла копривата, станала жилава и не може да се ре. Довиждане!